Сега, миналия път започнахме една важна тема и днеска ще продължиме, и тя е следната, свързана е с нашето всеоръжие в Господа, ако си спомняте. И може би сте чували за това, че ние трябва да сме облечени с Божието всеоръжие, брати и сестри. Тоест, какво е Божието всеоръжие? Ще гледам да упростявам нещата, не да ги осложнявам, както някои наши брати и така колеги. И като се осложняват, и то вече не се и разбира, а трябва да се... Исус правеше най-сложните и интелигентни неща, абсолютно достъпни до хората. Даже той разказваше толкова лесни за възприятие истории. Излезе сеяча и започна да сее едно семе. И то това всеки го знае, а вече в тази история има такава дълбока мъдрост. И вече ти като четеш, като мислиш, по същия начин Божието Слово трябва да се, колкото и да са големи и огромни неговите дълбочини, трябва да се направи достъпно до всеки, за да може всеки да с охота да го чете и да го разбира. Колко от вас разбирате всичко, като четете в Библията? Четем ли въобще Библията? Така. И разбираме ли всичко? Има ли нещо да не разбираме, сестри и братия? Има. Това е добре, че има, защото имаме и още живот, през което живот ще го научим в крайна сметка. Но дори всичко да разбереш днес, утре Бог може да ти покаже нови дълбочини точно там. Ние сме говорили много пъти. Най-важно е християнин да живее чрез откровения от Библията. Не, защото знаете, че има вярващи, които обичат да им говори откровения, няма лошо. Обаче най-трайните и вечни откровения са тези, които са от Божието Слово, защото там са дълбочините. И също откровение по Божието Слово е нещо, което ще ти даде така мотивация и ще ти даде вяра за това, че ти ще устоиш. Защото обещанията са това, което пише в Библията. Дори да имаме от пророчество откровение, което е чудесно и ние ще имаме и ги имаме, те ще се изпълнят на точното време, но така или иначе ние имаме нужда от повече вяра в живота си. А вярата идва, когато слушаме пък Божието Слово. Нали така? И затова това, което ни казва Библията, че ние трябва да се въоръжиме в Ефесяни 6 глава, сестри и братия, ще прочетеме малко. От минали път започнахме, нямаше време да довършиме. От 10 стих надолу, вижте какво се казва Ефесяни 6 глава 10 стих. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола, казва Библията. Значи, Божието всеоръжие е нещо, което е вътрешно в нас. Нали? Това ни е ясно, че ние няма да нахлузим някакви такива щитове, като да тръгнем с копия по улиците. Тук, нали, те ще кажат, тие съвсем откачиха вече. И с копия ги облекаха там в църквата, а това са вътрешни неща. И за тук се говори за вътрешно заякване на твоята личност. Вътрешно. Знаете, че на времето слушах едно такова интересно свидетелство, пастор Бонки го разказваше и каза на една евангелизация, те обикаляха Африка и там стотици хиляди хора предадоха живота си на Исус с неговата мисия. И на една евангелизация дойде един човек, ама казва огромен, над 2 метра висок, е такъв като толовище, като гардероб, казва. Даже той го каза в свидетелство, че като гардероб се едно. И с една малка глава, защото тялото му по-голямо, нали, то вече малко несъразмерно, както иде. И аз му казвам, да, кажи. И той казал, аз искам да повярвам, да се молиш за мен. Ми, добре, ще се моля. Какво ще се молим за теб? Ами, виждаш ли ме колко съм силен си? Виждаш ли ме? И казва, и аз казвам, да. Обаче аз съм толкова силен. Както ме виждаш, че съм силен, аз съм изключително. И вика, той грамаден човек почна да реве като малко дете. Сълзи и тече, защото казва, аз съм слаб вътрешно. Че тая плът, като си е натрупал, какво ще ти помогне? Тя само ще иска още, нали? И в крайна сметка той ви каза, да, молих се,
Целта на въоръжението, за което си говорим, това не е физическо, а Господ да те въоръжи с сила да заякнеш вътрешно, да станеш ти и аз, да станеме силни в Святия Дух. Амин. И за специални оръжия се говори, които ще ни помогнат в различни битки с различни атаки на врага. Нали? Ние всички минаваме през най-различни атаки по някой път. И за да може да победиш в битките, трябва да оръжие. Нали? Знаете това нещо. Не знам дали си чували тая история, че на времето, когато Хитлер е дошъл на власт в Германия, немците са имали право да си купат оръжие. Всички са си имали въоръжение. Примерно, купил си два пистолета, една пушка и си седат там на секцията. За всеки случай хората си имали. Обаче, с течение на времето той успял да ги убеди: айде сега, придайте оръжие, няма ми нужда, ние цял свят сега ще завладе. И те доброволно си дали оръжието. Вижте как ги е измамил дявол. Дали си оръжието. Събрали на всички, на цялото всички германци оръжията. И след това той казал: айде сега, които не са ми угодни, в затвора, и вече те са обезоръжени и те не могат да се съпротиват. Разбирате ли? Той с врага се бори да ни вземе оръжията, които Бог ни е дал. И днеска ще разговаряме кои са те. Ако успеем, може, ако не успеем, може да продължим и други път, но е важно да знаем, че ти и аз имаме оръжие. Нека да кажем: аз имам оръжие, което Господ ми е дал, с което ще побеждавам в този живот. Амин. И тук ни се казва: облечете се в Божието съоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Сега ние за дявола няма да говорим, за да му правим фалшива реклама и изкуствена, но само трябва да знаем, че врага измисля хитрости срещу светиите, за да може да ги удари, за да може да спре славното им ходене в Господа, да може да ги удари, да спре изпълнението на мечтите им, да ги обесърчи, да ги отчая. Ако може и да ги унищожи, да ги убие, още по-добре. Ако не успее, поне по този начин да ги разклимбучква и те да са така разклатени, нали? Да не могат да, деца вика, да устояват в този свят. И затова тук ни се казва: облечете това Божие всеоръжие, за да устоиме на тези хитрости на дявола. И 12 стих е ясен: нашата борба не е срещу кръв и плът, но срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Има сили, които воюват срещу това хората да се спасат. С две думи. С две думи, дявола воюва, за да не се спасат хората. Ако може да направи нещо. Само че пък Бог воюва, за да се спасат. Кой ще победи, брати и сестри? Естествено, че Бог. Дявола няма шанс. Освен това, ние трябва да знаем нещо за дявола, че той дори да е враг, дори да има някаква сила, нали, той не е хлебарка или мишка, той има някаква сила, но той е победен враг от Исус на кръста. Той вече е победен. Дори да те мушка и да те атакува, той не може да ти направи нищо, защото ти си защитен от Бога. Ти ходиш с Господа, ти живееш с Него, ти се молиш, ти пребъдваш, четеш Божието Слово, защитата на Бога е върху твоя живот. И поради тая причина трябва да сме наясно, че ние ще се въоръжим вътрешно и по този начин ние ще опазим живота си и ще заякнеме духовно още повече. Нашата борба не е срещу кръв и плът, но срещу тези сили, началства, власти и така нататък. Значи, за да има борба срещу нещо, трябва да, трябва да има и победа срещу нещо. Иначе как ще има борба, па никой да не победи. Нали? Все едно натепиха за борба, като дават по телевизията състезания, и да дойдат да се борят двама като мечки там и никой да не победи. Това не е нормално. Той трябва някой да победи. И когато сме въоръжени с тези оръжия, ние знаем какви оръжия Бог ни е дал, и те ни принадлежат, ние ще побеждаваме във всички ситуации. Никъде не каза Библията, че ти и аз никой няма да има никакви битки в живота. Напротив, казва: когато минаваш през долината на мрачната сянка, с теб ще бъда. Нали сте чели тези чудесни думи? Там в Исаия също се казва: когато минаваш през огъня, огъня няма да те опали. Когато минаваш през водите,
водите няма да те потопят. Не се казва, ако някога си минеш, нали, а когато минаваш, значи ще минаваме през такива води. Тогава трябва да сме силни, да знаем, че те няма да ни изгорят. Огъня, огнените изпитания няма да ни победят. Амин. И четейки тези така оръжия, за които се говори тук, ние ще поразмишляваме малко с подробности за всяко едно, сестри и братия. Разбираме, че без вярващия да се е въоръжил вътрешно, нали, аз вярвам, че някой от вас много отдавна вече сте в тези неща и воювате, но няма да устои лесно срещу атаките и стрелите на врага. Стрелите на врага от какво естество са? От какво естество са, брати? Физически ли са? Ако са физически, е лесно. Защото представете си, една стрела минава са. Тук и някой индианец отвънка ни стреля са. Ма ще отидем да го вържаме там, да му хвърлим един бой и той е готов. Но това са стрели, които те атакуват в мислите и в сърцето. И те, идеята на тези стрели е да ти слагат съмнение, стрес, недоверие, притеснение, отчаяние, депресия и всички тези състояния. За да може, тъй като тези състояния се насипят в твоя живот, ти вече каквото и да правиш, ти ставаш един нерадостен и нещастен човек. И ние това сме говорили хиляди пъти. Това е оръжието на врага в този свят. Разходете се по България, идете по спирките да видите колко такива нерадостни хора има. Значи те са стреляни също и са оцелени. Всички. Без изключение. Никой не се е разминал. Но тук това, което ни каза Библията, че ако ние се въоръжиме, ние ще се опазиме от много от тези стрели. И аз ще ви прочета за какво оръжие става въпрос. Облечете Божието с оръжие, както прочетахме тук 10 стих. И казва 13 стих. Вземете Божието с оръжие, за да можете да противостоите в злия ден. И като надвиете на всичко, да устоите. Значи, зъл ден в живота ни ще имаме. Вярваме ли го това? Колко от вас сте имали поне един зъл ден? А два поне? Имахме бая. Доста минахме зли дни. Живи ли сме? Живи сме. Слава на Бога, че сме живи. Щом сме живи, значи не умряхме. Значи злия ден не беше по-силен от Господа, който ни даде сили. Но никога Библията не казва, че зъл ден няма да има. И тук ни се казва, че вземете това оръжие върху себе си, за да можете да противостоите в злия ден. Значи, когато дойде злия ден в нашия живот, независимо от какво естество. Ето сега тук може да се каже, че пък една цяла зла година дойде върху цялото човечество с вируса, нали? С вируса, който налетя така ненадейно. Даже ни пита дали искаме да идва или не. Нито са ни се обади, ни ни писа SMS да пита да идвам ли или да не идвам. И ние да вземем мерки предварително. А налетя, хората се паникьосаха, още са в паника. Тук, знаете, сега от понеделник ще затварят баничарниците, сладкарниците. Няма да може да ходим на сладкарница вече. Но независимо от това, и заведенията, разбира се. И вижте сега какво се каза тук. Ако вземем това Божие се оръжие, тук има обещание в този стих, ние ще противостоим в злия ден и като надвиете на всичко ще устоим. Амин. Тоест аз и вие трябва да си повярваме в един момент, че ние ще устоим, сестри и брати. Ние няма да не устоим. Ние ще устоим. 100%. Нека да кажем така. Аз ще устоя. Защото Господ ще ме направи да устоя. Моят Бог ще ме избави от всяко дело на лукавия, ще ме спаси и въведе в небесното си царство. Той е силен да ме направи да устоя във всичко. Амин. Независимо каква е твоята ситуация, дали може да е ситуация на бедност или пък ситуация на някаква разлъка или някаква загуба на човек и така нататък, това няма значение, защото Бог е силен да направи да устоиш във всяко нещо.
Той е силен да го направи. Библията ни го казва. Господ има десетки обещания, но айде да не отиваме натам, за да не стигне времето, в които Той каза, че аз ще те подпра с праведната десница. Аз ще те привдигна. Онези, Исаия 40 се казва, онези, които чакат Господа, ще подновят силата си като на орлите. Амин. Тези, които чакаме Господа, нашата сила ще се поднови. И е важно да го чакаме всеки ден в живота си. Вие ще видите, Бог ще ви изпълва с нова сила. И тук се казва, че в злия ден ти и аз трябва да противостоим, т.е. да се съпротивиме и да надвиеме на всичко и тогава ще устоим. И сега почва да се изреждат какви са оръжията. Това, което сме говорили и друг път, всичките тези оръжия са за защита, освен две, които са нападателни. Всички останали, които ще прочетем, те са за защита. Те защитават нас. Всеки човек, който е вярваш, бива защитен от притежаването на нещо такова, което ще прочетем. Но меча на духа, за който се говори, който е Божието Слово, и молитвата, за която се казва, това са две атакуващи оръжия, които имаме като наследство от Господ. Всичко останало отбранително. Разбирате ли? Тоест ние трябва да се въоръжиме с отбранителни неща. Или както в един дом. И сега ти, вие всички ние знаем, че живееме в лош свят. Нали така, сестри, брати? Този свят има престъпници. Верно ли е? Какъв е на престъпниците в света? Те ли мисля? Какъв е процент? Над 90% са престъпници. И спрямо честните хора. Аз ви го казвам, особено в нашата държава. Има някои държавици малко по-различни процента. Например, в Швеция преди години имаше такъв по нова година, преди години става, и те, това съм ви го казал и друг път, и те празнуват следния празник. На нова година, Швеция е грамадна страна, тя е два или три пъти колкото България. И на нова година там президента или там техния премиер обявява, че последния затворник от еди кой си там, затвор в Стокхолм, в столицата, е вече освободен. Те били двама, нали? И двамата ги освободили. Те не били от шведски произход, били някакъв, единия сърбин, другия не знам си какъв, нещо крали, недокрали, та ги фанали в затвора. И те вече решават да им направят амнистия и за нова година затворите празни от хора. Представате ли си? И целият народ направи следната демонстрация. На нова година, както ние пукаме пиратки и гърмиме бомбички и се оливаме там с това сонва, не ние тук специално, но някои, и те обаче издигнали бели знемена в чест на тази праведност в нацията, която има. Наистина хората са, сега има и извъртен народ и сред тях, но като цяло това са едни праведни нации, престъпността е много по-малка. За сметка на това пък църквите са пълни с хората. Църквите са препълнени с вярващи брати и сестри като вас и ходят на църква. И това е техен навик и Бог ги благославя. Всичко, всяко отношение. Една много благословена страна е. Това е чудесно. Бог да нареди да ходим някой път. И, брати и сестри, това, което искам да ви кажа, че живеем в свят с много престъпници. Всеки човек трябва да си направи сметка. Нали? В нашата страна най-малко да сложиш един патрон на вратата, поне да имаш, да може да се заключва. Нали? Сега, ако ти си много доверчив, никой няма да влезе, може и наистина да не влезе никой, но по-големия процент е да те атакуват. Защото престъпниците не знаят какво има вътре. Те си мислят вътре тонове злато сега. Има и само къде влезе и точа. Нали? Пълна в турбата и ставам богат. Това е техната заблудителна фантазия. И поради тая причина ние се защитаваме. Нали? Купуваш си ключалка, секрет. Колко да си имате секрет, ключалки, такива работи имате ли ви? Или сте в небесно царство? Така. Катинар и така нататък. Сот. Охранителни системи, всякакви камери и така нататък. И защо го правим това нещо? За да се опазиме. Ние дори много не мислиме тук. Библията ни пише, слагайте си патрони, секрети. Ние го правим, защото е опасно.
и да опазим и децата си, и това е така. И ние ще продължим да го правим. А колко повече това, което ни каза тук, вземете и се въоръжете също. Защото има другата опасност, хитрините на дявола. Дявола много обича да те кръцка в сърцето, най-вече чрез близките става. Дори Библията казва, че Исус казва, че неприятели на човека ще му бъдат домашните, за съжаление, нали? Но го пише. Говорим за домашни, които не обичат Бога и не сте на един дух и така нататък, за такъв тип домашни. И аз съм имал такива изпитания с моите домашни, които бяха невярващи. Един ден преди много години си, след като повярвахме, имах една много хубава Библия, някой ми беше подарил и си държах в чантата. И сутрин бях студент, трябваше да ходя там на лекции и през нощта сънувам, че си отварям чантата и Библията я няма. И така се ядосах в съна, викам, кой си, с който ми взял Библията, сяшо. И се събуждам от съня, викам, то съм билото. Обаче аз се сещам за чантата, отивам и наистина Библията я няма. И викам, леле, веднага правим разследване, кой взема Библията си. Естествено, кой моя баща е вземал. И то беше ново завече такова. И той сега във всичката си лудост да откаже сина си от вярата, си мал прибъркал там, нали? И голямо нещо ще направиш, нали? Както иде. И го скъсал. Само, че като го скъсал, не успял да скъса, защото то е бело и не се къса летно. Че го скъсал малко, така. И той отишъл на работа и там долу, където живеехме, има една река. И той от яд го хвърля в реката. И сега Библията на времето, брат и сестри, беше много голям дефицит, изключително голям. Значи, Библия да си намериш, това е уникално. Нито интернет и нищо такова. Сега ти може да влезеш в интернет, да нямаш никаква книжна Библия и цял живот да четеш Библия. Тогава нещо, това беше абсолютно недостъпно. И се намираха стари Библии, някой път ние преснимаме, то нямаше никакви копирни техники, само на ксерокс. Пък той излиза много, понеже хартията на ксерокс е много по-дебела, не е както тази оризовата хартия на деца печатат библиите. Тя е изключително минимален грамаж и е по-специална. И като напечатиш една книга, тя стане толкова дебела. Си преси цялата библия, като преснимаш на ксерокс. Много трудно. И кой каквото чул, цитира, беше такива трудни времена. Много трудни времена. Освен това, властите тогава, ако те преберат за това, че си вярваш, и конфискуваха всякаква литература християнска. Всичко прибират. И край. И ти не можеш да прочетеш. Няма наистина от никъде. И затова тогава пък това, че се събирахме и се насърчаваме, също беше накрая едно голямо насърчение. И аз се ядосах за това, че ми взел Библията и тръгвам. Сега вече край. Няма Библията. Нямаше GSM и да му се обада, да му дигна скандал там и така. Така. Обаче слизам по стълбите, излизам от блока и както си вървам, минавам по същия мост, където и той е минал един час преди това, да хващам там рейс, нещо гоне, както иде. И изведнъж Святи Дух ми обръща главата и поглеждам в реката долу. И си виждам Библията там. Викам, леле, слава на Бог. И виждам, че малко скъсано има, обаче той от яростта си я хвърля, нали, в реката, обаче понеже се движи и тя не пада във водата да отвлече, а падна отстрани на брега. А той е една дълбочина, такава като канал, като Перловския канал, малко по-малък там, в София. И аз викам, Господи, благодаря ти, намерих от едно место, където се слиза, има стълбички, слезах и отидах се, събрах се, залепих се и прославам Бога и до днес. И сега Библия има достатъчно, обаче ви казвам, че глада за Божието Слово е нещо важно. Защото колкото повече го имаш този глад, толкова повече растеш. А и това ти показва в какво да се въоръжиш. И вижте сега какво ни казва тук. Стойте препасани с истина през кръста, облечени в правдата в бронен нагръдник и с нозете си обути в готовност чрез благовестието на мира. Тези трите сега ще разгледаме. Ако има време, ще другите ще успеем. Ако не, другия път. Вижте сега какво означава това. Препасани с истина през кръста. Какво говорихме за пояса миналия път, сестри и братя, които си спомняте? Какво е пояса? Какво държи пояса? А?
Спасява тялото. От какво? Да, не, тук става въпрос за друг пояс. Не, значи тук става въпрос за пояс, не той е морския пояс. Тук става въпрос за пояс, който това е днескашния колан. И сега, ако няма този колан, на времето наистина не е имало такива технологии за дрехи, че да ги правят тук горе по-стегнати, че и без колан да не падат. А са били такива потури, шалвари с един пояс и хората са така се връзвали с пояс и затова е казано, че пояса държи нещо. Да. Пояса, да. Точно така, дигат ги, може би, такива, как се нарича, тия роби. И като дигне робота и завърши с пояс, не знам, не бяхме тогава да видим точно как са го правили, но поне сме чели, че горе-долу така е било. И наистина пояса държи нещо, държи дрехите ти. А като дрехите, като си отидат и какво става, се срамуваме, нали така? Тоест, предпазва те от вътрешната ти срамота. Духовно говорим. Духовно ти си облечен заради този пояс. И вижте сега какво се казва, че ти и аз сме препасани с истина през кръста. Какво означава това, брати и сестри? Всичката истина, която знаеме за Бога, колко от вас знаете истини за Бога и неща, които знаете? Например, откъде произлезе видимия свят? Откъде дойде? От невидимия Господ го създаде. Но преди това нещо да го знаем, и ние не го знаехме. И като дойде някой да каже, ей, там ги видяли извънземните и ги снимали, идвай да ходим и да гледам, или гледай снимките, и ти кажа, Шаран, добре, отивам и аз да гледам там извън, защото ти имаш интерес, любопитстваш да разбереш каква е истината. Но когато повярвахме и ние приехме истината от Библията, и вече този въпрос сме толкова спокойни. Въобще не се съмняваме кой е създал небето и земята, кой е създал маймуните, кой ги е създал. Бог ги е създал. Кой е създал човека? Пак Бог. Кой е създал космоса, звездите, Сатурн, кой го е създал, Венера, всички тия планети, Юпитер. Кой ги е създал? Слънцето. Сами ли станаха? Не е възможно да стане. Значи трябва да си много глупав да повярваш, и ние с друг път сме си говорили хиляди пъти, че всичкото това, което виждаме в пространството нагоре, Слънцето, Луната, може ли такова огромно нещо само да стане? Не става това. А има хора, които наивно вярват, че било станало. Гръмнал големия взрив и така гръмнал и като гръмнал големия взрив и всичко така се подредило хармонично. Ей, къде е той голям взрив? Аз само да си седа, да гръмне и да ми подреди тук църквата и сградата и дома да ти подреди и всичко да стане на 6. Ма дай го той взрив, ма го няма. И другата заблуда, също знаете, още една такава тотална заблуда. И вече като го гръмнало и всичко се подредило и водата била, земята била всичко вода в началото и тя се завъртяла. Че как така се завъртя тая земя, без акъл да има, и като се завъртя и до днес се върти. И до днес се върти, смятайте за какви заблуди се вярва. И тя се завъртяла, добре, айде и дошли и облаците. Откъде па дойдоха тия облаци? Що на Луната няма облаци, на Сатурн и на Марс и на Венера облаци няма. Само тук са облаците, айде да речем и дошли от някъде. Били на Панчарево някъде и дошли на Земята тук. Така. И вижте сега каква е тотална лъжа, аз винаги като го разсъждавам и си казвам, Господи, как можеш да вярва такава измама? Това е по-лесно да повярваш в Божиите истини, отколкото в такава тотална измама. И сега как си бил зародил живота? Бульона, казва, бульона, какъв е това бульон, не знам. И той се движил бульона в морето, във водата. И така си се движил. Живот няма, нали? Които сте ги слушали тия неща, това направо е смях. И бульона, да, по биология са ни баламосвали, ние като малки деца и пишем за бульона, за амебата. И вижте сега, и бульона си се движил бульона, сам на там вълните го мятали, и изведнъж става грамотевица и оцелва бульона.
Да, точно така твърдат. От електрически такъв заряд от грамотевица и тя оцелва бульона и се създал живот. Ей, викам, каква е тая вяра? Как пък го оцели тоя бульон в този огромен океан? Тая грамотевица, тя значи има къл в нея, тя се е премерила като снайперист и оцелила бульона. Пилешки ли е, телешки, не знам, кокоши. Въпросът е, че от бульона се е родила амебата. Амебата била едноклетъчно, с една клетка, някакво си там мекотело. След това тя се станала, решила да стане с две клетки. Как става тара? Все едно аз да реша да имам две тела си. Айде да го направя, де. Разбирате, това е научна фантастика, самите им теории. Абсолютна измама, защото децата се лъжат. Каквото му кажеш на детето и то ще мисли за амебата. Аз съм ги запомнил тези неща, защото сме ги учили в училище и така ни бала мозъка. Обаче, когато Бог ти отвори очите, ти кажеш, нито амеба е имало, нито бульона някой може да го оцели. Но ние днеска стрелци гони дивото прасе, където е 300 кг и не мога го оцели. А тази светкавица оцелила бульона, който сигурно е нещо такова и плувало там. То въобще имало ли такъв бульон? Ето това е заблудът. И вече като сложат 400 милиона години, то е решават въпроса, защото никой не е бил тогава и не може да докаже преди 400 милиона какво било. И те си фантазират вече мезозойска, палеозойска, дяволозойска ера, всякаква, нали, слагат, което не е верно. Земята, знаете, че не е, тя не е на повече от между 6 и 10 хиляди години според Библията и според, между другото, и според изследванията на учени, които доказват няколко основни доказателства. Ако някой ви спори, между другото, и каже, Земята е на милиони години, не е възможно това. Защото е доказано, сестри и брате, че, извинявам се, че малки отклонения правим, че сега ще се въоръжим. Ето, това е истината, която ние научаваме. И утре някой, като дойдат и спори, ти ще му кажеш, това са лъжливи глупости за бульона и за голямия изрив. Голям изрив, ела, търсиме те да ни оправиш домовете, къщи, да ни подредиш, да ни чистиш снега, да сготвиш, да измиеш чиниите, как ни трябваш ти да гръмнеш пак. Нали? Това са заблуди. Т.е. без разумна дейност от някой или от нещо, нищо хубаво, красиво не става в този свят. Никога не е ставало. И няма как да стане. Това е най-простата логика. На всичкото отгоре има закон в природата, който се казва следния, те са го открили, че всяко нещо, оставено само на себе си, преминава от по-сложно състояние в по-просто. Много просто ще ви го обясня. Взимате един пуловер и, да речем, имаш двор и го слагаш въгъла на двора и го оставяш там. Нали? След две години какво ще се случи с пуловера? Тук там е дупки. Оставиш го още две. Почти той се разпадне и вече само прежди мрежди. Тоест пуловера настана сако и костюм. Това казва този закон. Нали така? Не стана нещо по-висшо, без някаква разумна дейност. Същото и с земята, същото и с нас и живот. Също и ние, ако нищо не правим, няма да стане от половера костюма, ще стане половера, ще изгние. И това е със всяко нещо, както и с автомобила. Не може да вземем, примерно, ако взема един прост автомобил, го сложа в гаража и седа и чакам 10 години и вече 10 години да излезе последен модел на Мерцедес. Нали? Възможно ли е това? Ще излезе ли? Ще излезе друг път, ще отвориш някоя ръждавица, като видиш там, ти ще се ужасиш. И протекла масло и всичко е така. Тоест, от всяко едно по-сложно нещо, каквото и да е, дори и човек. Дори човек, ако остави сам на себе си, също това важи и за него, това е закон. И поради тая причина не може да се вярва такива фантастични неща. Бульона, ако си е движил сам на себе, той ще се разпадне, ще го издат рибите там. Ако още има риби тогава, както и да е. И това, което нали, се обучаваме, че, това, което иска да ви кажа за възрастта на Земята, че ако някой ви спори, че Земята е на милиони години, има няколко основни доказателства. Три основни доказателства, че това е невъзможно. Първото е това, че е доказано, че земното притегляне, брати и сестри, намалява, земното притегляне намалява на всеки 1500 години, с малко, с 10-20%.
Какво е земното притегляне? Знае ли някой? Гравитация. Какво е? Какво значи? Всеки вкъщи разбира ли нещо от гравитация? Как разбираме? Да, като паднеш се контузиш. Друг начин за разбиране, че има гравитация? Да, нали. Това означава, че има гравитация. Но то не тръгна нагоре, нали, а тръгна надолу. Това е вечен закон на Земята. Друго да не се ли сещате как разбираме вкъщи някои? Кантари нямате ли, ми брати и сестри? Ето това е гравитация. Да, като се качиш на кантар и так, стрелката, ето е гравитацията. Ако си в космоса, там и на кантар да се качиш на те фаща, защото ти нищо вече не те тегли. То това са килограмите, нали? Ето го учените се разбира тук. Всички вие вкъщи може да разберете каква е вашата гравитация към центъра на Земята, като стъпите на кантара. Нали така? Тази гравитация, според Креационния институт там в Америка, те казват, че на всеки 1500 години тя намалява. Или с други думи, ако ние сега, което, нали, теоретически е невъзможно, ако ние се родиме след 1500 години, сестри и братя, ние ще сме с по 20% по-малко килограми. Вижте каква тактика. Да бе, леле. И тогава и дрехите ще ти по-малки и така нататък, както и деше го се. Но това означава. И също обаче означава и друго. Означава и друго. Че като тръгнеш обаче назад във времето на сътворението на Земята, тази гравитация тогава е била още по-силна. И идва момент в годините, когато вече живота е много по-невъзможен. Т.е. 1500 години назад, примерно ти сега си, брат Краси, 48 кила. Тогава ще си 98 си щял да бъдеш. Защото повече гравитация. След още 1500 години ти вече си 198 кг нали, назад. И вече в един момент толкова е силно притегне, че ти не можеш да се движиш, толкова тежиш, че не можеш да се изправиш от леглото. Разбирате ли? И по това доказва, че назад като тръгнеш в тази сметка, до 10 000 години е бил възможен живота с тази гравитация, с този закон. Това е едното. Другото нещо е ръста на населението. Ръст на населението, разбирате ли какво е? Които имате деца, внуци, това е ръста на населението. Повече бульон, да. Ръст на населението не стана случайно, нали? Да чакаш гърмотевицата да удари, че да родиш 3 деца или 5 внучета, нали? Не станаха случайно нещата. Ето самото това е доказателство, че има разумна дейност, нали? И колко повече във всичко във Вселената, което се случва, и животинския свят, ние може да говорим с това с часове. Само това да ви довърша, че ръста на населението, брат и стри, в момента сме почти 8 милиарда, там четах една статистика в интернет, 8 милиарда става, ръста се увеличава, защото децата, които се раждат, са много повече от умиращите. Процентно. Примерно, ако годишно умрат, да речем, 10 000 души, 11 000 деца се раждат. И така се увеличава постепенно прираста на населението и затова сега сме 8 милиарда ставаме. Вървим нагоре, въпреки вируса. Вируса не може да спре това нещо в никакъв случай. И сега те са измислили, социолозите измислят следната формула, истинска формула, с която те могат да изчислят с каква скорост расте населението, нали, приблизително. Тя е приблизителна форма, защото, примерно, някъде стане земетресение, умрат 200 души повече от нормалното. Приблизителна форма ли станат войни или някакви други бедствия. И, да речем и така, те си прогнозират във връзка и с бизнеса, и с работата им, след колко години, колко ще бъде населението. И, да речем, след 10 години вече ще е 9 милиарда. Нали? И те си правят сметка си, естествено, това им помага някакси. Но това означава и назад също нещо. Това е напред. А назад? Значи назад означава, че по същата форма може да се сметнат по обратен ред назад и се разбира кога са били само двама души. Нали? От тези 8 милиарда. И това е по времето на Ной. Нали? Знаете, че по времето на Ной Ной и семейството.
след това преди Ной до Адам и Ева, нали? Но цялото това време се изчислява към 6000 години, между 6 и 10 000 години, като възможно време. Така че... Е, да, да, говорим за човеците, но поради тая причина, то, защото най-важно е човеците от кога са дошли. Сега палеозойска, малеозойска... Ами, нали, Библията ни казва ясно, че Бог създаде на шестия ден от създаването на Земята, създаде човека. Не е имало такъв период, както те твърдят, сега е имало мразовити времена, палеозойската, малеозойска, и тук са оформили пластове, мластове и така нататък. Обаче като изкопаят в пластовете, виждат, че има вкаменелости, има динозаври вътре, кокали от динозаври. Е как палеозойската, в леда са живели тия динозаври, какво ядоха? Какво ядоха? Лед с шоколад, за да станат такива тлъсти. Тоест, искам да ви кажа, че това са много сериозни неща и спори се в цял свят по тия въпроси. И при всички положения Божието Слово каза, че на шестия ден Бог създаде Адам и Ева. Той създаде човека, се казва. За Ева не се казва, че е създаден на шестия ден, между другото, но това друг път ще говорим. Тя може на след една-две седмици, а може и по-късно да е създадена. Ще ви кажа защо. Ние сме говорили друг път, по-късно е. Защото Адам трябваше да даде, ако сте чели добре, име на всички животни, сестри и брати. Нали си спомните? Така. И сега, как се дава име на животно? Брат Красила, да правим демонстрация. Някой животно ли тук? Не, не, не. Говорим за истинско куче. Добре. Все едно ти си Адам. Нали? И... Сега си представи, Бог е създал, значи доказва, че животните са към 1,5 милиона вида, най-различни. Кенгуру, слон, мечка, костенурка, крокодил, хипопотам, папагал, всички, като седнеш да ги изредиш, ти се шашнеш. Ние не правим сме, ние днеска мислим само за грижите. Би аз се замисля? Да, ние, абсолютно. И сега, как се кръщава едно животно? Бог каза Адам да кръсти, ето го Адам, и сега минава кучето. Какво правиш ти? Как ще го кръстиш? Значи, то идва без име. То те гледа така, харесвате се, ама без име. Куче си. Така. Колко време трябва едно такова движение? 5 секунди. Нали? Айде 10. Добре, айде да кажем... Една минута, защото все пак той трябва да го огледа, нали, като той костенурка, той трябва да види. Кой е това сега? Той не е виждал, той не ги е виждал всички животи. Да речем, от една точно така, от една до 10 минути да е трябвало, нали, Краси. А 1,5 милиона вида от тези животни, колко време ще ти отнеме? Айде, математиците там, в училище може да смятате. Месец и половина. О, тъй да беше месец. Не, 40 години. Аз ние сме смени към 1,5 година. Е това. Защото сега зависи по колко часа на ден той го е правил. Той може да ги е кръщал. Айде вие сега почивайте, отивам да, на живот отивам. Още няма Ева. Какъв живот? На круиз отива да плува с крокодила някъде да си приказват. Там го е кръстил. Тоест, разбираш и тук тайната е, че това голямо количество животни трябваше да бъдат кръстени. И чак тогава се казва, че подходящ помощник за човека не се намери. Чак тогава. Сега минава, да речеме, зебрат. Краси. И ти си кажеш, ето това ще ми е помощник в живота. Обаче нещо, формата е малко по-особена. Така, пашарките различни. Жирафа, като мини, ти ще кажа, каралампи, горе, там на високото. Да, добре, Бог да те благослови. Тоест, подходящ помощник не се намери за Адам чак тогава, когато той наименува всички животи. Значи, около 1,5-2, грубо казано, зависи по колко време и как ги е кръщавал, но той трябваше да ги кръсти. Иначе Бог може с един замах да ги кръсти всичките, както звездите се казват, че той ги знае всичките по име. Но той го възложи това на Адам и чак тогава след това се появи Ева, но специално човека е създаден на шестия ден. Така че създаването на Земята и създаването на човек е нещо съвсем близко едно до друго и не е трудно да човек да си направи смисъл. Затова е важно човечеството, нали? Затова доказателство, да ви казвам на колко хиляди години е Земята. И последното доказателство
е космическия прах и пръстите на Сатурн, ако сте чували, това е истински случай, че те ги изследват тези пръстени, които се въртат около планетата с огромна скорост и не може да се приближиш до Сатурн, защото като те метнат тези парчета камъни такива и то се върчи много бързо. Това е така постоянно. Обаче те изследват, че с определена скорост се удебелява този слой. И те разбират, че ако този слой обаче назад, като се тръгне по формулата, е бил възможен при определено начало. И той е не повече от 5-6 хиляди години, може и до 10 да е, което означава, че цялата, всичките звезди, цялата галактика е тогава е станала. Защото иначе, ако той е пръстен, се пръсне, цялата планета ще пръсне, ще удари всички останали и ще стане един огромен хаос. И също космическия прах, който, знаете, че постоянно прах има. Прах, виждали ли сте прах? Така, обичаме ли прах, брата и сестри? Прах никой не обича, даже строителите, това е ужас. Домакините. Сега, ако той е прах, ето просто разсъждение. Ако той е прах, се остави, примерно, да си пада и без да се чисти 10 години. Какво се случва? 10 сантиметра е страшно. Значи, това е някакъв страшен прах за 10 години. 1 сантиметр в година. Ти си някой в някой цех в Кремиковци. Говорим и за обикновения прах, който пада. И когато са се качили на Луната, те го знаят това и са го сметнали и са си казали, значи ако Земята е на 400 милиона години, значи ще има прах 1 метър. И като слезат нашите космонавти от космическия кораб, те ще затънат в прах и може да умрат. И затова е направили ни специални такива обувки, грамадни като снегоходки, такива широки, така че като стъпат да се задържат в праха. Обаче, когато те стъпват, прахът е бил само 10 см. И той прах може да се натрупа между 6 и 10 хиляди години. Тоест, ако вие си оставите вашия дом и дойдете след 10 хиляди години, ще има е толкова прах така. И сметлата за нула време ще го дръпне. И така, нали? Така че тези истини, брати и сестри, ние се въоръжаваме с тях. И когато говориш на невярващите, аз можем да им поясним, който иска да слуша, разбира се, или да им кажем къде да го прочитат. Но тук е важно, че ти си облечен с истина, че ти не си сам в този свят, и аз и вие. Господ не е зарязал света си. Другата истина. Знаете, че днес хората твърдат следното. Примерно невярващи ни говорят и казват, къде е този Господ? Да, има някаква сила там, има нещо си, нали? И така са ни казват. Абе, аз вярвам, някаква сила има. Да, има хубаво, дай тая сила да сключим някакви взаимоотношения с нея, ако може да се сключи въобще. Не знаем, има някаква сила там. Има ли начин да се сключи? Има. Библията ни казва, опитай и виж, че Бог е благ. Опитай. Ние всички от вас сме опитали, ние сме се помолили, търсили сме го, той ни е посещавал, той ни е говорил, той ни е разрешавал най-различни. Изцелявал ни е болестите. От това по-големи доказателства. Какви? Не е задължително да видиш Бога, за да повярваш. Нали така? Много хора казват, ако го видя, вече ще повярвам. Дрън-дрън. Дрън-дрън, не е верно това. Ти себе си виждаш и не вярваш в себе си някой път. Нали? Видиш се на огледал, аз съм бе. Ама не си вярвам аз. Аз съм, ели какъв, защото се познаваш. Нали? Па камо ли да видиш Бога и да повярваш, че Той съществува, като Той иска пък да живееш чрез вяра. В Евреи 10 глава се казва, че праведният ще бъде жив чрез вяра. Ще живееме чрез вяра. Затова по-разумното е, брати и сестри, да искаме Господ да ни дава повече вяра, за да опознаем всички тези неща и когато разберем, че това не е само някаква сила и някаква си енергия така се ветряла по облаците и си създала мебата и там и бульона и глупости. Нищо подобно. Това е личност, с която аз и вие можем да общуваме както се общува с личност. Какво значи личност, брата и сестри? Какво значи? Ние всички сме личности. Като общуваш с личност, ти очакваш разумен човек от среща, не е ли най-малкото? Не е някакъв дивак, нали? И ти мога да общуваш с него. Или някой, да речем,
ментално болен, умствено болен, а ти очакваш разумно същество. По същия начин се общува и с личността на Бога. И ние четем какъв е Той. Исус е абсолютна личност. Той е пълен с любов. Ние четем какво пише Библията за Него. От тук нататък ние трябва и можем да пробваме тези, които не вярват. Аз знам, че вие ние сме пробвали отдавна и сме го повярвали, но може да се пробвате. Търсете Бога. Разговаряйте с Него. Първото нещо, което ще разбере човек, когато разговаря с Бога, че Бог не е човек, че да ти отговаря на същата секунда. Дори и за доброто, и за лошото. Той не е човек. Той изчаква. Защото има няколко неща, които човек, който търси Бога, трябва да оцени. Той трябва да оцени първо в себе си живота, който носи. Нали? И като носиш живот, ти трябва да оцениш, че този живот, който е в тебе, той не е дошъл случайно. Аз и вие не сме дошли случайно на света. Не е ли така? Някой ни създаде. Някой планува ние да се родим. Не ни питаха, искаме ли. Не е ли верно това? Ако ни питаха, щехме ли да искаме тук да живеем в тази земя? Не. Да. Или, ами, тия, какво да кажа долу от Йемен, да речем, деца се родили, те сега умирали от глад стотици хиляди. Питаха ли ги дали да се родят в Йемен? Не, породиха се там. И те, знаят кой свят се намират, живеят. Но има надежда в това, че ти можеш да откриеш Бога, който е създал този огромен свят и тази огромна планета, нашата Земя и също целият невидим свят. И след като го откриеш, ти да контактуваш с Него, Той да привдигне живота ти, Той да те изгради и да те насърчи, да уреди много неща в твоя живот, да уреди най-малкото, вижте хората това, което нямат, че те като минат през кръп, нали, познавате невярващи, познавате ли невярващи? Така. Като мине невярващия през удар в живота, управа ли се, брати и сестри, веднага, на другия ден се оправя? Няма, той не излиза от кръчмата вече. И още 2-3 удара и той там вече ще го погребва там в кръчма. Той не може да излезне, знае как да се оправи. Ние можем да му кажем, но ако той не тръгне лично да търси, няма кой да му помогне. А ние имаме на разположение не само някаква си неразумна сила, личност, Господ, който те слуша, който те обича също така, като четеш. Казва, какво казва Библията? Възлюбил съм те с вечна любов, казва Бог. Не временно той ни обича 2 седмици, айде, вече той не ми трябва, дай да идва другия. Така ли прави Бог? Не. Той, неговата личност е любов, той е огромна любов за цяла вечност. И той ни е възлюбил с такава вечна любов. И поради тая причина ние трябва да сме най-голямите глупаци. Представете си, че вие имате баща, който е много богат и вие разбирате за вашия баща, да речем, живее в Америка и той има някакви огромни възможности, капитали и разбирате за него, че и той ви обича даже. И вие какво ще направите? Само, че е там. Нали, малко разстояние има. Бог е пак там, също на разстояние и в невидимия свят. Най-малкото ти си кажеш, бе, що ме обича, значи той има някакво благоволение към мен. Чакай да го потърся най-малко, да го уважа, па да му изпея една песен на месенджера, там може да се зарадва, нали, ако ме чуя в Америка, пък да ми плати сметките най-малкото и така нататък. Шегувам се, но това е, което правим ние с Бога. Ние знаем, че Той ни обича и ние контактуваме с Него и Той ни спира да ни благославя, да ни посещава и на Него му е приятно и ние се сключваме с любов с Него, приближаваме се все повече и повече. Яков се казва, приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Това е, което трябва да прави човечеството, за да можеш да го разбереш. Той не се разбира за един ден. Ти викаш днеска, той не ти отговори днес. Той ще отговори след няколко дни, докато осъзнаеш някои неща. Но той ще ти отговори 100%. Защото той е много по-мъдър. Това не е човек, нали, от пазара там. Питаш го, колко са доматите и той първо мълчи и после каже 2,50. Не, това не е човек. Той не е прост. Той иска да оцениш това взаимоотношение, да го оцениш цял живот, да не го загубиш. Аз съм ви разказал едно свидетелство за една сестра. На времето църква ново поколение направихме с пастор Пламен Цолов и други наши чудесни приятели.
и събирахме доста години там в младост. И дойде едно момиче, каза, че живее някъде там около хотел Плиска, както иде. И тя разказва следното свидетелство. Тя е била невярваща и казва един ден, някъде на около 24-5 годишна възраст, така беше. И един ден казва, в къщи там, в хола, нещо, бърша секцията, там прах, мрах, нещо чисти. Няма никой в къщи, всеки там, родителите на работа, всеки на някъде си. И както си чиста, и изведнъж усещам, че има някой в стаята. Без никакъв шум, без никакъв да тропа врати, да се клопа, да се блъска, няма такова нещо. И тя усеща, че има някой в стаята, обръща се и гледа Исус Христос, седи на фотела. Истински случай. Тя ни го разказа няколко пъти. И е така с протегнати ръце. Вика, уникален, красив, усмихнат, с голямо сърце, голяма любов излиза от него. И аз свърлих парцала, каза само, и отивам и аз се хвана за ръцете му. И като ме изпълни една сила, затворих очи, той ми говори и си говорим уникално преживяване. И голяма благодат и щастие. И по едно време тя имала така стъклена масичка, която нали, такава, от дебело стъкло някаква си, но то било малко ръбесто такова самото стъкло, не така за шлайфано. И аз каза се държа точно над масичката, нали. И съм затворил така и държа го, и той ме държи, говорим си и с голямо щастие. Преживяваме с Исус са голямо щастие, брат и сестри, нещо много хубаво. И по едно време, вече към края на това преживяване, си отварям очите и виждам, че Исус го няма. Защото Исус може да се направи да изчезне, както четем и при апостолите. Какво се случи? Той разчупи хляба и те го гледат, разчупа хляба. Хоп, отвориха ми се очите и казва, как се отвори очите? Някой ги докосна вътрешно и това е Святия Дух. И той им отвори очите и им внуши, им каза, това е Исус Христос. Те казаха, да, верно, виж как също разчупва, както Исус разчупваше, но в този момент так Исус изчезна. За да може да покаже на цялото човечество от тази история, че живота трябва да се продължи чрез вяра, не чрез гледане на Исус. Нали? И какво се случва с момичето? Исус го няма и тя остава на така сърцете и като вижда това ръцете, понеже се уморили, ги изпуска и се удря на масичката и тук се порязва двете ръце, даже ни показа белези, нали. Порязва си, шурва кръв, отишла там на Пирогов, оправили както иде, и дойде в църквата и го разказва. Щастлива, радостна, ние, алилуя, слава на Бога, ние се радваме още повече, защото ние такова нещо не сме виждали. И знаете ли какво стана с това момиче? Отпадна от вяра. Виждате какво силно откровение Бог е дал и то явно, че той знае, че ще се случи нещо такова, за да го даде. Обикновено човек, който е силен във вярата, има по-малко такива откровения, за да може да му се усили още повече вярата. Но момичето отпадна, отиде света, заряза и църква и всичко. Какво станало тогава, не знам, защото беше отдавна. Но това, което иска да й покаже, че той затова, понеже знае всичко, не на всеки говори веднага всичко. За някои хора ги изчаква, защото той знае, че той човек, дори да му се яви във видение, той човек ще отпадне. Той просто вътрешното му естество е така безбожно и въобще духовните неща не ги търси, не се интересува. И така, брати и сестри, времето ни напред, в среда ще завършиме. Говорихме днеска за правдата и за истината, с тези неща, с които се обличаме. Знанията за Библията, познанията, нашето четене, това, което четеме, от Библията е нещо, което ни изпълва съзнание и вече и на сън да те бутнат и да те питат кой е създал маймуната, какво ще кажеме? Бог, да? Даже още по-силно може да кажем. Исус Христос е създал маймуната. Според Библията Исус е създал, защото казва, че всичко това чрез Него стана, чрез Исус, всичко това. Маймуни, жирафи, крокодили. Исус е създал и мислил за крокодилите и жират. Да. А ние
ние въобще го омалуважава човечество. Да, Исус, един добър, мъдър човек. Да, признаваме го, бил е, ще носа кръща и аз. Ама то маймуните чрез него станаха, ме. Ми да не говорим и за всички огъваници на земята, форми, планини, Хималайте, Джомолунгма, Монблан, най-високия връх в Алпите там. И какво ли не всичко това е станало чрез Исус. Но за да може да му се отворят очите на човек, той трябва да чете Словото и да повярва. И тогава наистина се отварят очите. И, а кой ще им отвори очите? Аз и вие. Как облечени със знание и с истина? Четете, разпитвайте, изучавайте. Не, аз се казвам, че аз знам всичко и това е невъзможно, но като цяло е по-добре човек да знае, отколкото да не знае. Не е ли така? Не е ли по-добре? Ми ние постоянно, дори ако щете за децата си, искаме да знаеме сега. Нали, сестра Вас? Детето ти има ли супа днеска? Или кара на сухар от вчера? Това знание майката и бащата... Някой път не смееш да питаш, че те вече, ой, чуй, аз не съм малко дете вече, ако са по-големки. Обаче, интересува се все пак, дори такова просто знание, пък колко повече за всичко останало. Затова със сигурност трябва да се изпълваме със светлината на Библията, за да може да я предадем на други човеци, които да предадат на други, които да предадат на други. Това като една такава вълна, да се предава Божието Слово, а и самите ние се чувстваме по-сигурни, като знаеме повече. Повече уповаваме. Амин. Като знаеш, че този Господ е любов и той няма да те зареже никога и той ще ти помага до края на живота, ти ставаш по-смел. Вече не се страхуваш толкова. Иначе ни страх, нали, притеснение в живота най-различни има и се притесняваме и ни страх. Обаче, колкото повече се изпълваме с тази вяра и с това знание, то ставаме по-смели и по-победоносни. Бог да ни благослови. И още едно друго знание, защото други път ще говорим и за щита на вярата. Вижте какво се казва в Римляни 8 глава, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога. Всичко, което ни се е случило в живота, сестри и брати. Вярваме ли го това някой път? Понеже някой път не са случили трудни неща. И ти си кажеш, как може път това да е за моето добро? Еми, може. Я да видим, ако беше още по-трудно ти се случило. Една сестра разказваше в Кремиковци и преди години тя работила там на някаква лента, нали, които са работили по Кремиковци, и някаква преса. И се слага някакви детайли и те ги закарват на пресата и пресата само... И разнасят на там. И жената сама, нали, слага детайли. И истинско чудо, брат. Друг път съм ми го споделял това свидетелство. Жената го разказа и каза, работя си. Аз се преси всичко. С години работя на едно също место. И един ден, понеже тези детайли някакви железни, и изведнъж един детайл ми захапа ръкава на престилката, работната. И се закачих и лентата ме повлече към пресата. А пресата е достатъчно пространство, има отвор, в който може цял човек да мине и пресата те млатне и ставаш на кашкавалта. Нали? Смачквате с две думи. И тя, жената, се хвала. Наистина това е повлича и край. Тя не може да се освободи сама. Няма на кой да вика и да вика, никой някой да я чуе. И тя в страшния си ужас, защото вижда вече смъртта, влиза, лентата влиза в пресата. Тя е грамадна преса, така огромна. И извикала, Бог добър, помогни ми. Тя добре, че извикала, нали? И точно преди вече да влезе и пресата да даде окончателния удар на за нейния живот, пресата спряла да работи. Штак и спира. И тя ви каза, седа, така не мога да се освобода, обаче и пресата не работи, и лентата не работи. И аз казвам, Господи, благодаря ти, че ти има. Има ли как да разбере човек, че има Бог? Ето, че има. Поизвикай го в ден на напас. Потърси го в момент на мъка, на трудност. Но ти ще кажеш, много ми станаха мъките, да не му досаждаш. Не можеш да му досъдиш. Аз и вие не можеш да му досъдим. Самия Исус какво казва, брат и сестри? Искайте каквото и да пожелаете, и ще ви бъде. И вижте сега, като разсъждават, не казва колко пъти да го искаме това нещо. Нали? И ти кажеш, искам хляб, да речем, искам почивка. Добре, ма искам пак. Добре, ма пак искам. Ма
колкото и да го искаш, той е Бог, това не е човек, той може да ти даде всичко. Той затова дава такива големи обещания и залага авторитета си, името си с тях.